Иска ви се да не сгъвате пране, да не косите тревата и да не изхвърляте буклука. Само че според едно проучване, възрастните хора, които изразходват голямата част от енергията си за ежедневни задължения, са по-малко застрашени от умствена деградация. В края на 5-годишния период на проучването, най-активните имали с 91% по-малко загуби в паметта, концентрацията и езиковите способности от най-малко активните. Това са факти. Но има надежда. Редовните упражнения са важна част от здравословния живот, но не подценявайте рутинната физическа активност през деня. Най-активната група изгорили по-голямата част от калориите си в ежедневни дейности. Ходели, изкачвали стълби, грижили се доброволно за други, просто се движели повече като цяло. Макар обикновено да не се смятат за спорт, тези дейности ускоряват сърдечния ритъм, подобряват кръвообращението и така защитават функционирането на мозъка.